Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията на сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева и съм педиатър. Днес ще говоря пред вас по тема, която знае, че много ви вълнува. А именно, какво може да се направи при продължително ни температурни състояния? Радвам се, че преди мене мой колега доктор Бедваланов обърна внимание на някои много важни аспекти на тази тема. Затова и аз ще си позволя днес да повторя някои важни и основни моменти. На какво друго ще се спра? Какво е подходящо да се направи според възрастта на детето? Това е втората част на моята презентация. Друго, за което считам, че е важно да поговорим, е с какви други симптоми се съчетава повишената температура, за какво могат да говорят те и какво да бъде вашето решение и вашия подход в тези състояния. Накрая ще се спра на някои чести осложнения, както и по какъв начин можете да предпазите вашето дете от инфекции, които са свързани с продължителни температурни състояния. И така, нека да започнем с това, кои са основните моменти от презентацията на моя колега, за които трябва да имаме предвид по време на днешната презентация. На първо място това, че температурата е симптом. Тя не е заболяване и не я лекуваме като такава. При иначе здрави дечица, температурата не е необходимо да бъде намалявана с помощта на медикаменти или с помощта на влажни обвивания. Нещо повече, ако тя е в едни стойности до 38-38,5 градуса, ако детето изглежда добре, ако няма някакви други съпътстващи симптоми, се счита, че тя е благоприятна. Тя помага за по-бързото излекуване на детето. Защо? Защото при подобна температура се излъчват вещества, които имат ефект да се справят с инфекцията. Заедно с това, при по-висока температура на тялото, телцето на детето става неблагоприятно място за вирене на вируси и бактерии. Значи, не всички температури трябва да бъдат лекувани. Някои по-високи температури обаче могат да причинят неприятни усещания за детето. Могат да доведат заедно с това до обезводняване, до гърчове, това състояние, които обязателно изискват лекарска намеса. Второто важно нещо, което ще припомня, е, че е нормално температурата да се променя в денонощието. Сутрешно време обикновено температурата е по-ниска, следобедно време между 4 и 6 часа тя е по-висока, както и през нощта около полунощ. Какво означава по-високо? По-висока означава, че тя може да бъде около 37 градуса, 37,1 и 2 десети. Заедно с това температурата може да бъде по-висока и когато детето е претоплено или когато е преседяло по-дълго време на доста топло. Това се случва особено когато детето ви е на по-малка възраст. Кърмаческа, новорожденска. Още един момент, който бих искала да припомня, е по какъв начин се мери температурата на детето. Колкото по-малко е детето, например в периода на новороденото или в кърмаческа възраст, толкова по-добре е температурата да се измеря в дупенцето, така наречената ректална температура. При по-големите дечица е добре температурата да се измери в мишницата или в ушенцето. Добре е да имате предвид, че температурата в дупенцето на детето е с около половин градус по-висока, отколкото измерената под мишницата или в ушенцето. Почти няма практическа стойност измерването на температурата в нашата страна, в устата или на челото на детето. Няколко кратки практически съвети за измерването на ректалната температура при детето. На първо място, добре е да не ползвате жвачни термометри за тази цел. Добре е да поставите вазелин на върха на термометъра, за да не причините неприятни усещания допълнителни за вашето дете. Добре е да сложите детенцето по корем, да поставите внимателно върха на термометъра в ануса, като го поставите на дълбочина не повече от 1-2 см навътре.
Задръжте термометъра поне 3 минути и не го пускайте, докато не приключи меренето, защото може да навлезе по-надълбоко. Когато се обаждате на лекаря, за да му кажете каква точно е температурата на детето ви, добре е да споменете и по какъв начин сте измерили температурата. Още един важен момент, който бих искала да припомня, е, че повишаването на температурата на детето означава пренастройване на терморегулаторния център в мозъка му към по-високи нива, следствие на ефекта от различни вещества, които се отделят в фокуса на инфекцията. Това е важно да се отбележи, защото тогава, когато се използват средства за намаляване на температурата, като влажни обвивания, студени кърпи на челото, в мишничните ямки, ингвинално, не се повлиява по никакъв начин този терморегулаторен център. Неговото действие може да се повлияе единствено и само от медикаментозна терапия. Това означава, че съвременните години избираме на първо място използването на медикаменти за понижаване на температурата тогава, когато това се налага. И така, нека да продължим с другите теми от моята презентация, които може би ще бъдат малко по-нови за вас или поне до този момент не са коментирани от колегите ми преди това. Важен момент в момента е какво е подходящо да се направи според възрастта на детето, което е повишило температура. За много малките деца и бебета, леко повишената температура може да се свържи с по-тежко заболяване. Заедно с това обаче и високата температура може да се свържи с по-тежко заболяване. Тоест, не е свързана точната стойност на температурата с тежестта на заболяването. Тежестта на заболяването се определя от други фактори. Преди всичко от това, доколко има и други симптоми, освен температурата. Ако говорим за детенце в периода на новороденото, добре е да си припомним по какъв начин е протекла бременността и раждането. Особено през първата една седмица, най-честите причини за повишени температури продължително време и за инфекции са инфекции, които са предадени вертикално, т.е. от мама на детето. Рискът за сериозна бактериална инфекция в първата седмица след раждането на детето е доста голям и поради имунологичната незрялост на детето ви. Още повече, че особено при първо детенце в семейството, някои първи симптоми на заболяване трудно се забелязват и се отдават на жълтеницата, на по-бавната адаптация на детето към външната среда и на други фактори. Първия месец от живота на детето, инфекциите, които могат да се здобият децата и които водят до продължително повишени температури, могат да се придобият след първата седмица от живота и от хора, които са в контакт с детето ви и които са носители на определени инфекции. Възможно е обаче и детето да се е заразило и в неонатологичното отделение след раждането си, поради контакт с медицинската среда, която понякога може да носи причинители на инфекциозни заболявания. Окончателното определение на сериозността на бактериалната инфекция при новородените изисква допълнително лабораторни изследвания и оценка на риска за сепсис. В тези ситуации е добре винаги, когато вашето дете е в периода на новороденото, т.е. по-малко от един месец и температурата е над 38 градуса, вие обязателно да се свържете с лекаря, който проследява детето ви, за да може да се прецени състоянието му. Не е добре да изчаквате температурата да е повишена продължително време, 2-3 дена. Заедно с това искам да обърна внимание, че съмнение за инфекция може да има и когато температурата е по-ниска от нормалната. Тоест, в случаите, когато тя е 36,1 градуса Целзий. В този възрастов период бих искала да обърна внимание, че не е подходящо даването на медикаменти без лекарски надзор, т.е. парацетамол, респективно панадола и ибупрофена не могат да се прилагат без лекарски надзор. Това е което исках да споделя за децата, които са в периода на новороденото.
А сега за кърмачетата, които са над 3 месеца. Ако детето ви е кърмаче и е на възраст между 28 дена и 60 дена, т.е. 3 месеца, също трябва да имате предвид, че поддържането на повишена температура нерядко е притесняващо, тъй като тези деца често нямат симптоми, от които да се предположи къде точно се намира инфекцията, какъв е фокуса на инфекцията. Нерядко се касае за дихателна инфекция. И в тези случаи децата могат да имат хрема, кашлица, конюнктивит. Заедно с това обаче е възможно да има и инфекции на пикочните пътища. Това е втората по частота инфекция в тази възрастова група, която свързваме с по-продължително време повишени температури. Въпреки че инфекцията на пикочните пътища е наистина на второ място по частота, тя заедно с това може да бъде съчетана и с дихателна инфекция. Можете да мислите за инфекция на пикочните пътища, когато липсват симптоми от страна на дихателната инфекция, а детето има повишена температура и заедно с това може миризмата или цвета на урината да се променят. Децата могат да имат неспокойствие през деня, през нощта, приплакват. Особено може да има приплакване и неспокойствие нощно време. Нерядко има засилване на жълтеницата, ако тя все още присъства и може детето да отказва храна и вода. Също така в тази възрастова група нерядко можем да имаме и необяснима температура, при която не може да се намери точния фокус място на инфекция. Това се случва в 20 до 30% от случаите. И в края на краищата за вас е важно да знаете какво да направите. Добре е да се обадите на лекаря на бебето ви, ако той има температура 38,3 и повече, и задържа тази температура повече от един ден. Пак ще повторя, че риска за бактериална инфекция в тази възрастова група все още е висок. Също така потърсете лекаря на бебето, ако детето ви отказва да яде и да пие, ако има висока температура с необяснима раздразнителност, ако плаче по време на смяна на еднократните пелени, при движение и ако миризмата на урината е променена по цвят и миризма. Също така, ако детето има ниска температура, 36,1, 36,2 градуса Целзий, ако изглежда апатично и студено, ако изписква и изплаква периодично или има затруднение да движи главичката си, както и ако вратлето изглежда по-стегнато, а фонтанелата е подута. В тези ситуации можем да мислим и за възпаление на мозъчните обвивки, така наречения менингит. В тази ситуация също е много важно да се обадите на лекар, за да може той да ви даде точен съвет какво да направите и ако се наложи да се направят допълнителни изследвания. Следва възрастта между 3 месеца и 2 години. В тази възраст причината за тревога във връзка с бактериални инфекции е малко по-малко. Ако детето ви е малко по-спокойно, въпреки повишената температура, ако е отзивчиво, осъществява зрителен контакт с вас, отговаря на вашето изражение на лицето, на гласа ви, пие течности, играе, не отказва храна, точно в тези ситуации имате по-малко основания да мислите за тежка инфекция. Бихте могли да се постараете да вземете първите мерки за справяне с температурата, като в тези случаи добро средство на избор е панадола. Той се прилага в доза 15 мг на килограм тегло на прием, като броя на приемите не е добре да бъдат повече от 4. Бихте могли в тази възрастова група над 6 месеца обаче да прилагате и ибупрофен в доза 10 мг на килограм тегло, трикратен прием. В интервала между 3 месеца и 6 месеца единственият медикамент, който можете да прилагате, е панадол. Добре е в тази възраст обаче да се обадите на лекаря на детето си, ако вашето дете е апатично и раздразнително, повръща многократно,
изплаква, има силно главоболие и болки в корема, тогава, когато може да съобщи за това, обичайно след годинката, или има някакви други симптоми, водещи до значителен дискомфорт, видим дискомфорт. Заедно с това е добре да потърсите медицинска помощ, когато температурата е твърде висока, на 39 градуса и то веднага. След като е била поставена в гореща кола или е напечено по-продължително време от слънце, както и ако сте посещавали плаж, да дори и да сте преседяли под чадър. Ние, педиатрите, не препоръчваме излагането на детето на пряка слънчева светлина, ходенето на плаж, дори престой под чадър при дете на възраст под 3 години, защото рисковете от претопляне в тази възрастова група са твърде високи. Точно при тези ситуации, обаче, детето ви също може да има 1-2 дена повишена температура и да предизвика доста тревоги в семейството ви. Тази температура много често е съчетана с повръщане, общо неразположение, отпадналост, главоболие. Има температури, които продължават повече от 1 дена при деца под 2 годишна възраст, или по-дълги от 3 дни при деца на възраст 2 и повече години, които категорично налагат вие да се свържете с лекуващия лекар или проследяващия лекар. И тези температури са обикновено съчетани с допълнителни симптоми, за които вече споменах. Това е обобщението, което исках да направя във връзка с тази допълнителната част от презентацията ми. При по-леки причини за продължителна температура в тази възраст е добре да се мисли и за допълнителни по-редки заболявания. Какви са тези заболявания при децата над 2 годишна възраст? На първо място някои възпалителни заболявания, като ревматоиден артрит, възпаление, което представлява възпаление на лигавиците на ъставите. Може да се мисли в тази възраст при продължително повишена температура за някои злокачествени заболявания. Някои лекарства, като антибиотици и други лекарства, използвани за лечение на различни заболявания, също биха могли да предизвикат продължително време повишена температура и това е така наречената лекарствена болест. Заедно с това някои имунизации пък при по-малки деца, каквито са имунизацията против дифтерия, тетанус, коклюш или при пневмококови вакцинации, също могат да предизвикат температура и дискомфорт понякога в същия ден, понякога и 1-2 дена след правенето на съответната имунизация. Ако температурата е повише, температурата на тялото на вашето дете в възрастовата група над 2 години е повишена повече от 38,3 градуса за повече от 3 седмици, вашият лекар е добре да бъде консултиран и да се направят допълнителни изследвания по-задълбочени, които да преценят каква е причината за тази температура. Допълнителни симптоми, за които ви обещах, че ще обърнем внимание, които могат да бъдат свързани с определени заболявания при по-големите деца, са следните. Ако при вашето дете има ниска температура и хрема или кашлица, е възможно да се мисли за настинка. В тези състояния какво можете да направите? Добре е да давате на детето панадол или ибупрофен във вече описаните дозировки, особено когато детето ви се чувства не се чувства добре, лежи по-дълго време, отказва храна и вода, явно има определен дискомфорт, съчетан с температурата. Добре е да в тези състояния да наблегнете на даването на по-големи количества течности, на едно оптимално хранене с плодово-въглехидратна диета, да не наблягате на това детето ви да яде всички необходими храни от здравословното хранене преди заболяването. Можете да препоръчате, да предложите на детето си супа от пилешко месо, тъй като се оказва, че тя нерядко има добър ефект по отношение на по-бързото преодоляване на инфекцията.
Добре е обаче да имате предвид, че трябва да се хвърлите, да се свържете с вашия лекар тогава, когато температурата се повиши над 38,5 градуса Целзий, когато състоянието на детето не се овладява повече от 3 дена. Друго състояние, при което може да има повишена температура, ако, например, детето ви има повишена температура и заедно с това се появи 2-3 дена след началото на тази температура лаеща кашлица, особено когато тази лаеща кашлица е в нощните часове, най-вероятно детето ви започва да боледува от субурбитален ларингит или така нареченият круп. При леките случаи, при които няма тежка дихателна недостатъчност и това, което чувате е единствено и само кашлицата без общо състояние да е много нарушено, е важно детето ви, освен получаването на лекарства за намаляване на температурата, да прави инхалации с хладна пара. Това можете да направите, ако в дома ви има такъв инхалатор, който е произведен за такива цели, но ако не разполагате с такъв и това състояние на болезнена и лаяща кашлица се случи нощно време, е добре да отворите прозореца, за да влезе малко хладен и свеж въздух отвънка. Можете да вземете детето и да направите топъл душ, така че детето да диша влажната пара по време на този топъл душ. Ако обаче започне детето ви да има ихрачки, които са жълто-жълто-зелени, или ако се влуши дихателната недостатъчност, детето започне да диша по-бързо, по-участено, обязателно трябва да се свържете с лекаря, който го проследява. Ако детето ви, освен температурата, има и гадене и повръщане, можете в тази ситуация да мислите, че започва някакъв вирусен, гастроентеровирусен, защото обичайно вирусните гастроентерити започват с повръщане и постепенно се отключва и диария. В тази ситуация, след като отминат първите няколко повръщане и ако детето ви е в запазено състояние, няма многократни изхождания диарични, бихте могли отново да предлагате течности на малки интервали, по малко, по една-две чайни лъжички, като тези течности на първо място е добре да бъдат прахчета, които са разтворени във вода, прахчета, които са закупени от аптеката и които са против обезводняване, така наречените рехидратационни разтвори. И ако в рамките на 24 часа няма подобрение в състоянието на детето, би било добре да се свържете с вашия лекар, за да може да се преоцени това състояние и да се дадат нови препоръки за поведение нататък във времето. Освен тези прахчета, за които казвам, които е добре да се започне още в самото начало на вирусния гастроентерит, добре е след 4-5 час на рехидратацията, т.е. на възстановяване на течностите в тялото на детето да се продължи храненето по начина, по който е бил преди започването на тази инфекция. В съвременните препоръки за лечение на остър гастроентерит са такива, че не е добре да се променя диетата на храненето, диетата и храненето на детето по време на тези вирусни гастроентерити. Ако обаче вашето дете, освен повръщането и гаденето, пипа постоянно ушенцето си, оплаква се от болки в ушичките, не е изключено в тази ситуация да се касае и за отит възпаление на ушенцето. В тази ситуация е добре да сложите топъл мокър компрес върху самото ушенце и ако състоянието да се постараете заедно с това да отпушите нослето от хремата или от запушването с капки за нос. И ако това състояние не се повлияе за 24 часа, отново да потърсите лекар, който да ви помогне да преодолеете поредната инфекция. Ако друго състояние, при което може да има повишена температура,
е, например, състояние, при което освен температурата има коремна болка, особено ако тя се премества в различни квадранти на корема, ако започне да се локализира в десния долен, дясната долна част на корема, ако детето повръща, ако няма изхождания последните 24 часа или 1-2 дена. В тези ситуации може да се мисли за апандисит и обязателно също трябва да бъде видяно от лекар, за да се оцени състоянието на детето. Други състояния, при които може да има продължителни температури, например, тогава, когато температурата не е особено висока, но пък гърлото е много болезнено и много зачервено. В тези ситуации може да се мисли за стрептококов вангина или за стрептококов фарингит. Добре е при силна болка в гърлото детето да бъде видяно от лекар, за да се прецени дали не се касае за подобно състояние и евентуално да се започне не антибиотична терапия, а не само лечение на температурата да се предприеме. Допълнително нещо, което помага при силно болезненото гърло е гъргара с подсолени разтвори. И предлагането отново на по-големи количества течности във връзка с загубата на тези течности, с температурата и липсата на едно добро хранене. Още едно състояние, което е характерно за децата, които боледуват с повишени температури, особено когато те са продължително време повишени, е бронхита или бронхиолита. При деца под 2 годишна възраст говорим за бронхиолит. При това състояние децата кашлят. Освен температурата, кашицата може да се засили в нощните часове, могат да имат по-чести и по-затруднени дихателни, по-затруднено и по-начесто дишане. Температурата може да бъде нисичка, т.е. не особено висока, но заедно с това могат да имат и свиркащо дишане. Какво е важно да се направи в тази ситуация? Добре е да се увеличи приема на течности, както и при други състояния, и да се правят инхалации да се правят влажни инхалации с влажен въздух. Добре е обаче заедно с това да се свържете и с лекар, за да може да следи той състоянието да не се влошава и да се изпише допълнително лечение, ако се налага. Ако детето има също температура, ако има треска, ако тя трудно се повишава, ако тя трудно се повлиява от панадол или ибупрофен, ако започне да се появява и храчки, които са жълти, гноевидни, зелени, има болка в гърдите, може да се мисли за пневмония и отново лекар трябва да прегледа детето, за да изпише съответното лечение и както за откашляне, така и за антибиотично лечение за справяне с инфекцията. Както споменах и при по-малките деца, тогава, когато има главоболие, повръщане и стегнатост, скованост на врата, може да се мисли за менингит. И в тези случаи отново лекар трябва да види детето. Нерядко. Освен това, при определени температурни състояния може да се появи и обрив, като този обрив може да бъде симптом на съответна шарка. Било то варицела, било то морбили, рубеола, пета болест. И при тези състояния също е добре, освен температуропонижаващите средства, за които вече знаете до болка, да бъде видяно също от лекар, за да може да се прецени за кое от всичките тези шарки може да се мисли. Не е изключено в хода на инфекция, обаче да има и уртикариален обрив, т.е. алергичен обрив. Така или иначе, преценката на тези състояния е лекарска. При малките деца обаче, които могат да бъдат на възраст 2, 3, 4 годишна възраст, също все още е възможно температурата да бъде симптоми на инфекция на пикочните пътища,
Колкото по-голямо е детето, толкова повече то вече съобщава за това, че има болки и паране при уриниране. Но при малките деца може такива симптоми да не се съобщават. И тогава насочено се правят изследвания, за да се установи дали няма инфекции на пипочните пътища. При по-големите дечица, при които има имунизации, също е възможно известно време след имунизацията детето да повиши температура и тя да бъде няколко дена повишена, но е добре да се има предвид, че подобни имунизации са все по-рядко свързани с повишаване на температурата. Това бяха симптомите, за които исках да ви спомена и които могат да бъдат свързани с продължително време повишена температура. А сега ще споделя с вас за някои осложнения, които можете да очаквате при повишена температура. На първо място това е дехидратацията, т.е. обезводняването. Както споменах и преди, обезводяването може да бъде резултат на това, че детето има висока температура, при която се изпарява или се излъчва течности от повърхността на тялото. Заедно с това децата с температура нерядко предпочитат да са в едно по-малко подвижно състояние, по-малко да се хранят, по-малко да приемат течности. Понякога ние самите забравяме да предлагаме по-начесто течности. Така че всичко това може да доведе до обезводняване. Особено когато температурата се съчетава с повръщане или диария. При продължително време повишена температура, особено когато тя е доста висока, може да има и халюцинации при децата и да имат привиждания на образи, които са нереални. Повишената температура заедно с това може да бъде съчетана и да предизвика гърчове, особено в началото на самото заболяване. Една част от децата на възраст между 6 месеца и 5 години имат такива температурни гърчове. Както казах, обичайно те се появяват в началото на заболяването и нерядко родителите съобщават, че детето е направило гърч преди те да установят, че има температура. И след като са го докоснали, пипали след самия гърч, вече установяват, че тялото буквално гори. Фибрилните гърчове обаче бих искала да ви успокоя, че нерядко преминават без някакви допълнителни осложнения. Разбира се, те изглеждат много драматично и много неприятно и включват загуба на съзнание, потреперване на крайниците. Може да има изпускане по малко, по голяма нужда, може да има пяна на устата, но бих искала да ви предупредя, че въпреки, че най-вероятно това е едно много тревожно състояние за вас, най-доброто, което можете да направите в тези ситуации е да разхлабите плътно стегнато облекло на детето, да отстраните тежки, остри предмети около детето и да го поставите в едно стабилно положение настрани или на земята, или на легло, или да остане детето в вашите обятия. Но не се опитвайте насилствено да спирате гърча, да стискате детето, да му отваряте устата, да се опитвате да изваждате езика, защото при тези състояния на температурни гърчове няма опасност детето да си глътне език. Нерядко при спешни ситуации имаме дечица, които идват с родителите си, при което родителите са се опитвали да бъркат в устата им, са се скървавени, пръсти са и считат, че това е било най-доброто, което трябва да направят. Не е така, не се опитвайте да бъркате в устата на детето и да изваждате езика му. Няма опасност детето да си глътне езика, колкото и на вас да ви се струва опасно. Повечето гърчове спират сами в рамките на 1-2 минути. Ако обаче гърчът продължи по-дълго време, 4-5 минути, 10 минути, обязателно трябва да извикате спешна медицинска помощ, за да може колега да помогне за преодоляването на тези гърчове. Отново казвам, не се опитвайте вие да спирате гърчовете, просто поставете детето в едно стабилно странично положение, докато премине състоянието. Бих искала да обърна внимание и на няколко състояния, при които
температурата може да се задържи по-дълго време висока. Тези състояния, при които температурата се задържа 3-4 седмици, обязателно трябва да се свържете с лекар, за да може той да направи допълнителни лабораторни, рентгенови, имунологични и други изследвания, които да установят каква е причината за тези температурни състояния. Какво е вашето поведение, така че да предпазите детето си от продължително повишена температура? Можете да опитате няколко неща. На първо място да предложите детето много течности, за да може то само да се справи с съответната инфекция. Да предлагате рехидратационни разтвори, ако той има повръщане или диария. Да осигурите повече почивка на детето, нека то да има такъв режим на почивка, какъвто то в момента е състояние да има. Някои деца предпочитат да имат известна активност, други предпочитат обаче да са легнали през цялото време. Запазете спокойствие, не дейте да набличате детето, нека да бъде то облечено с леко облекло, за да може да изпарява достатъчно добре температура от тялото си. Не се опитвайте да го накисвате в хладка вода или да правите хладни душове, защото в повечето случаи това няма добър ефект. Особено ако температурата на тялото е драстично по-висока, отколкото температурата на влажните душове. По какъв начин може да предотвратите тези състояния? Най-добрият начин за предотвратяване на състоянията температурните е да не излагате детето на инфекциозни заболявания. Добре е да го научите възможно най-рано, дори от една годишна възраст нататък, често да измива ръцете си, особено когато посещава туалетна, преди хранене, когато е дълго време в тълпа с други хора или с някой, който е болен или след игра с животни. Добре е да го приучите да се слага ръчичката пред устата, когато киха или каша, или когато има крема. И заедно с това да осигурите едно правилно, балансирано, разнообразно хранене, да има добра физическа активност, което ще рече поне час и половина активно движение на ден. Нерядко при деца, при които има чести заболявания, инфекциозни с повишена температура, препоръчваме и климатолечение, което означава пребиваване поне 2 седмици на среднопланински климат, например такъв е климата на Бафеленския Балкан, Трявна, Троян, защото се счита, че подобен климат има добър ефект по отношение на имунитета на детето и ефект по отношение на намаляване на заболеваемостта. Това бяха нещата, за които исках да говоря с вас на днешната презентация. Ще обърна внимание и на няколко въпроса, които сте ми поставили предварително. Първият въпрос е на Нели Иванова. Тя споделя, че има две деца на 3 години и на 5 години, които боледуват постоянно и пита за съвет. Скъпа Нели, благодаря за този въпрос. Както споделих преди малко, най-добрият начин да предпазите детето е на първо място, ако то посещава детска градина, внимателно да избирате детската градина, където изпращате децата си. Нека там, нека градината, в която ги изпращате, да има по-малко деца или да има добър пропускателен режим за децата, които посещават градината, така че да не се срещате с много инфекции. На второ място да осигурите едно разнообразно, балансирано хранене с прием на достатъчни количества кисело мляко, овесени ядки, плодове, зеленчуци 3-4 пъти на ден, месо. Заедно с това да осигурявате добра физическа активност на децата си, добър прием на вода и ако можете да проведете едно климатолечение, т.е. да пребивавате на един среднопланински климат около 10 дена до 2 седмици поне, за да може това да има ефект за имунитета на вашите деца. Другият въпрос е на Даниела Костова. Тя споделя, че има дете, което е на 3 години, което е повишила температура след плаж. Скъпо Даниела, както споделих вече, ние педиатрите не препоръчваме посещаването на плаж до 3 годишна възраст на детето. Явно вашето детенце е в една гранична възраст. Във всеки един случай имайте предвид, че когато се посещава плаж, е добре детето да има шапка, да не се пребивава в времето между 11 часа и 4 часа след обед, защото шанса да се претопли детето е голям.
Възможно е обаче, разбира се, при това състояние детето да има начало на някаква инфекция, така че това, което мога да предложа, е да предлагате достатъчно количество течности, начесто и по-малко, и да ползвате температури понижаващи средства, каквито са Панадол и Ибупрофен, но ако температурата се задържи 24 часа и повече, да се обадите на някой лекар, за да прегледа детето и да прецени каква е причината за това състояние, дали е единствено и само претоплянето. И още един въпрос, на който ще обърна внимание, на Ивайло Христов. Той има дете на 2 години, което е повишило температура и малко преди да установи температурата е направило гърч. Скъпи Ивайло, много се радвам, че първо, че въпрос ми задава татко. Това означава, че сте много ангажиран с отглеждането на вашето дете. Съжалявам, че ви се е случило това състояние. Вярвам, че сте били много притеснени в цялата тази ситуация. Предполагам, че може да се касае за температурен гърч, за който споделих вече. Това е състояние, при което е по-често в тези семейства, в които някой от роднините е имал в детска възраст температурен гърч. Нерядко се проявява във възрастта между 6 месеца и 5 години. Обичайно тези гърчове преминават от само себе си. Нерядко обаче могат да се повторят във времето, т.е. при друго заболяване, в началото на заболяването да се прояви също такъв гърч. Въпреки всичко, макар и да е първи температурен гърч, най-вероятно е добре вие да се видите с лекар или с детски невролог, за да се прецени дали наистина се касае за един неосложнен температурен гърч. Не разбирам от вашия мейл дали заболяването след това е приключило по начин, по който всяко друго състояние, всяко друго заболяване, или е имало осложнение. Казвам това, защото в края на краища при тези температурни гърчове съвсем в началото не можем да бъдем съвсем сигурни като родители дали се касае само за гърч или се касае за начало на менингит. Точно поради тази причина е добре при всеки един такъв гърч вие да се видите с лекар. Вярвам, че се е касаело за един неосложнен гърч и детето се е оправило така, както при други инфекции. Това са въпросите, на които исках да обърна внимание днес. Надявам се, че информацията, която ви предоставих, ще ви бъде полезна. Много се надявам, че заедно с това лятото ви ще бъде безпроблемно, че ще можете да направите климатолечение за вашите деца, да отидете на почивка на среднопланински климат или на морето, и това ще създаде ни прекрасни емоции както за децата ви, така и за вас. Пожелавам всичко най-хубаво и до нови срещи!